Празникът на розата има своята 121 годишнина като история. Всяка година той е еманация на труда на розопреработвателите, на розотърговците, които съхраняват националния символ, българската роза дамасцена. Тази година е специален празник, защото годината е двойно по-добра от към реколта. I think it's beautiful just to see how important the rose oil and the festival just kind of brings people into the culture, and between the music and dance and even food and things that are available, it's really exciting just to get to share in that culture.